В този епизод ще ви покажа как да си направите уютна и хубава къща. Да започваме. Ще ми трябва ето това дърво и дърво стълба, това дъбови дъски, добре. Ще ми трябва и Защо тук няма това, което аз търся, бе? Ето, добре. Това. Така, добре, сега. Дегай пъти, бе, пожелей. Така. Да мисля да не направя цялата къща, защото ще ми отнеме много време. Мисля част от нея да направя. Така, сега. О, хора, знаете ли какво? Ще намаля звука, защото музика и звуци на 55%, защото на 51%, защото е ужасно. Ох, да види. Извинете, ако се чува малко слабо, но сам микрофона просто ми го няма. А преди с микрофона си бях по-добре. Просто не си го намирам сега. Още едно блокче май трябваше. Така. Добре, идеално. Сега. Така. Опа. Няма да е много голяма. Е толкова мъничка. Не знам, сега ще я направя по-мъничка. Струва ми се мъничка. Така. Добре. Така, добре. Сега, хора, тъй като... така. Да видим... Така. Добре. Добре, да видим. Не. Много е мъничка. Не. Трябва по-голяма. Така. Добре, хора. Опа. Изчакайте. Ще толкова малко, бе. Така, да видим. Добре, нека да започна. Ето тук. Много малко съм я направил, бе. Значи ще е по другия начин. О, защо трябва да се усложняват нещата така?
Така, добре. Да му се не види. Добре. Така... Добре, получи се май. Та... Добре. Така... Така, добре. Така... Така... Какво се случи с нашия съюз? Какъв съюз? Кабуки винаги се радват много да ви служат. Да бе, забравих. Трябва да го... таковам. Добре, така... Така... Така, добре... Така... Добре, слагаме това, така... Тук... Добре... Сега... Торча... Тук... Това е скромния вариант, защото аз просто хора нямам сега време да правя нескромния. И... защото е... 10 ужас. Та хора, след малко мисля да спирам клипа, защото... да направя езерчето тук. Мъничкото, което бях. Ще да правя. Ето така. Добре, ето така, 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 така. Добре, оп, готово. Само малко ето тук. Вие може да го направите по друг начин. Аз просто ви показвам как може да си го направите, де. То... Хора, до тук мисля да спра този клип и това беше от мен. Аз бях Fireboy.